Здравейте, приятелчета! Днешния влог ще е от хотел Престиж, Златни пясъци, 4 звезди. Искам да разреда малко из хотелчето, да видите за какво стана въпрос. Лично според мен е един от най-добрите 4 звезди хотели на Златни пясъци. Да не казвам най-добрия, все пак не съм ходил на всички хотели. Така че, айде с мен! Тук, както виждате, колела. Не съм сигурен дали са безплатни. Паркинга се заплаща 20 лева на ден или 10 евро. И сега влизам в хотела. Това е лоби бара. Мисля после да ви доведа тук. Асансьори, разбира се. Сега ви взимам и ви показвам снек бара. Има пици, сладоледи, показвам ви всичко. Навънка също така и пул бара, който предлага всякакви напитки, коктейли, български алкохол, както повечето хотели, разбира се. Айде! Ето тук може да видите картофки, кордон блю, бло или както се нарича. Пиците излизат всеки момент. Ще ви ги снимам и тях, разбира се. Това е барманчето на полбара. Всякакви коктейли, секс на плажа, и да ви ги покажа. Сок машина, кафе машина, билярда е безплатен, там има и джага. Парзалки са включени към басейна, разбира се. Басейн за децата. И сега влизаме ето тук сладоледче, банан, карамел, ваниля, диня и шоколад. Предполагам го късат направо. Сладки, соленки, плодове и украсата, вижте, много красиво. Това е снека. Работното му време е от, казваме, от 10 до 5. Може да идвате тук и да капвате постоянно. Тук има масажи, разбира се. Парзалките са много добре. Мини диско за децата. Малко повече информация да ви кажа. Хотела се намира горе-долу, мисля, че се пада втора линия. Не е баш до плажа, но горе-долу е на 5 минутки от плажа. Ето да видите още една парзалка. Тук може да се спускате колкото си искате. Трамплини, лостове за набирания, там може да се почивате когато искате. Ето там има хамак, пропуснах да ви го снимам. Това е другия басейн. Вътре е вътрешния басейн, разбира се. Лично на мен този басейн повече ми харесва. Там има и джакузи,
Шатричките са просто уникални. Много ми хареса тук. Както виждате, няма никой на парзалката, но предполагам по-късно ще има. Мисля да ви покажа обяда, понеже часа в момента е 12 без 10. Обяда започва в 12:30. Вечерата е от 6 до 9 и закуската е от 7:30 до 10 часа. Точно така. В 10 часа сутринта започват картофки, кордон блю и така нататък. Понякога има банички, принцеси. Общо взето постоянно има за ядене хора, ако ви се яде и ви се пие, това е място. Наистина казвам ви, храната е много вкусна. Сега, нали ви казах, ще ви взема на обяд. И 11 часа пиците. Може да ядете пици до пръскане. Колкото искате, може да изядете 2 кила пица. Майстора на пицата ми каза, че правил средно 108, между 108 и 115 пици на ден. Айде да ви ги покажа. Значи преди малко са ги капнали и трябва след малко да изкарат. Ето майстора ме пусна да снимам как прави пицата. Колко пици правиш на ден, извиняй? Минимум 80 до 100 няколко. От 80 до 100 няколко, аз по-рано ви казах около 110. Ама да. Това са най-силните дни, каквиното леми гладници. Днеска не е от най-силните дни, така ли? Днеска заминаваме. А мога ли да снимам там вътре? Давай. Ето да видите. Пиците, в момента са пецат. По-бъркано да кладим. Супер! Мерси много! Хора, айде да взема с мен да пием по един коктейл на пулбара. Здрасти! Може ли една синя лагуна? А тая машинка на какъв принцип е, извинявай, мерси? Прави коктейли, толкова безалкохолни коктейли, помага за по-лесно функциониране на бара. И тя ще ти вземе работата сякаш. Може ли само да дойда да я снимам, мерси много? Ай с мен да видим машинката. Няма да е проблем, нали? Не е проблем. Аха. Това е за безалкохолни коктейли, това са алкохолни коктейли, това помага за комбинацията с водка и сок. Сега примерно натискаме кола Да, и колата пристига на момента. да, изпира точно до... Супер, мерси много. Хора, видяхте машинката. Доста улеснява работата. В скоро време няма да има бармани, ще има роботи. Ама вие самите знаете света на къде отива.
хора, искам да ви покажа малка част от гледката. Аз качвам се по стълбите и мисля да ви покажа примерно гледката от 6 или от 7 етаж. И също така нещо много важно, сега ви показвам. На всеки етаж, примерно това е третия етаж, на всеки етаж има кафе машина за Нескафе и водичка. Тук има някакви сандвичи, предполагам са на персонала, нямам си на идея. Също така нещо много важно, има еспресо кафе. В ресторанта машините са 3, после ви ги показвам. Пред ресторанта има още една и на пулбара има още една машина. 5 машини за еспресо, капучино, разбира се има чай и алкохол е български, както ви казах по-рано. Има водка, уиски, ром, бренди, джин, текила, мастика, ракия, бяло вино, червено вино, розе. Коктейлите ги видяхте. Много нещо, наистина. Постоянно има храна и постоянно има алкохол. Нещо важно също да ви кажа, 10 часа започва инклюзива, т.е. ако идвате 10 часа може да почвате с пиенето, както се вика, до 11 вечерта. Може да пиете колкото искате. И ето да ви покажа малко част от гледката. И ето хора да ви покажа лоби бара. Тук има чайчета. Момчетата бачкат. Може да си купите чипс. Вносния алкохол. Разбира се заплаща. Има шампанско, което лично според мен е много голям плюс. Да ви покажа менюто. Мисля, че за 4-звезден хотел на Златни пясъци просто е доста евтино. И сега влизаме в ресторанта. Също така тук има welcome drink. Айде с мене в ресторанта. Часът е 12:15, ресторанта все още не е отворил, но аз ще снимам за вас. Отиваме към топлия блок. Както виждате, все още изкарват храна. Това не е всичко. Ето тук има риба, ориз, зеленчуци, пилешки, бутчета, телешки, гуаш, макаронки, разбира се. Тук след малко ще добавят нещо. Вижте само колко подправки. Сосове. Тук е шоу кукинга. За вечера почти винаги има пилета. Сега не знам какво ще правят. Все пак има още 15 минути докато почне обяда.
ресторанта да ви покажа как изглежда. Диспенсър за вода, бебешки столчета, разбира се. Сутрин на закуска тук правят омлети на място, както и палачинки. Както видяхте от ресторанта, излизаме на терасата. Също така, разбира се, може да седнете тук да хапвате, когато си искате да пиете кафенци, коктейлчи. Там има люлка. Много е хубаво, според мен е топ хотел. Сега ще ви снимаме десертния блок. Десертчетата, разбира се. Няма как без десерти. Пак да ви покажа. Плодове, десертчета, еклерчета, всичко. И отиваме към детския блок. Тук за децата има макаронки с доматен сос, разбира се, пилешки капки, морковчета и пържени картофи и майрян, постоянно майрян. Ето да ви покажа, добавиха пържените картофки. Все пак часът е 29, картофките трябва да са топли, разбира се. И на шоу кукинга карначета с оризче. Страхотно просто. Хлебче. Огладнявам, аз вече нямам търпение, хора, не знам за вас, просто като гледам и много ядем се от всичко. Ресторанта, показах ви го по-рано. Всичко е топ. Просто заповядайте в хотел Престиж Аквапарк Делукс 4 звезди. Алергени, прибори и пак да ви покажа десертчетата. Страхотно просто. Също така пропуснах да ви покажа. Тук може да си топлите филийките. От другата страна също. И това е. И да ви благодаря, хора, че гледахте това видео. Ако са ви интересни такъв тип видеа, последвайте ме. Лайк, subscribe, знайте. TikTok, Instagram ви го оставям в описанието. И до следващия път.